Учебник по бъдеща история на България, създаден от водещи експерти с дългогодишен опит в сферата на устойчивото развитие и иновациите. Саша Безуханова, едно от най-известните имена в сферата на иновациите и е част от коалиция за зелен рестарт, е тук, за да коментираме плана за възстановяване и устойчивост и въпросният учебник за бъдеща история на България. Добро утро! Добро утро! Благодаря за поканата! Ние благодарим, че сте тук. Нека наистина да поговорим първо за този план за развитие, възстановяване и устойчивост. Какви позитиви и негативи виждате в него? Плана за възстановяване и устойчивост, който в момента е в подготовка в България и във всички държави от Европейския съюз, е част от една програма на Европа, която се нарича Следваща генерация Европа. И е свързана с извънреден допълнителен бюджет към основния за програмния период в размер на 750 милиарда евро, който да подкрепи не просто възстановяването икономическото след пандемията, а трансформацията на икономиките според нуждите на новото време, именно по посока на дигитализация, иновативност и екологичност. Така че от Европа има много стриктни изисквания по отношение на това какви задачи трябва да изпълни този план. И така с различен успех и качество, отделните държави членки подготвят своите планове. Ние създадохме преди близо година вече една безпрецедентна коалиция, която събира иновативните предприемачи, експерти, заедно с учените и хората, които на фронт линията работят по отношение на екологично развитие, именно с идея да допринесем за това България да създаде един добър план. И в рамките на 5 становища до правителството, ние сме дали много сериозни препоръки. Над 50 експерти са работили от страна на коалицията ни по тези теми. Всъщност плана на България не е удовлетворителен в този му вид и ние настояваме той да бъде доразвит и преработен. Ако е доразвит, ако е преработен и има значителни промени в него, това няма ли да забави целият процес и няма ли да забави въпросните суми от Европейския съюз? Истината е, че има някои така планирани проекти в плана, които имат смисъл. Защото в този план има така две цели. Едната е държавите да догонят по отношение на своята, например, дигитална грамотност на населението си и въобще владеенето на инструментариума на това бъдещо време. Другата обаче е да се подготвят с изпреварващи мерки. Аз ще дам само няколко така данни, за да не говорим съвсем така наедро. В България в момента сред скромните новатори, това е най-ниската категория по отношение на иновативност на икономиката, едва 29% от българите имат базови дигитални умения и икономиката ни е 3,5 пъти по-енергоемка от средноевропейския показател. Очевидно е, че трябва да се направи необходимото, за да се преодолеят тези базови проблеми. Но заедно с това, в този план, който имаме като вариант в момента, третия му вариант, няма практически никакви мерки, които да изведат България от тази роля на най-бедна, най-изоставаща. Ние ще станем с този план, както сега е формулиран, номинален поддържащ на европейската идея, докато на нас в рамките на коалицията за зелен рестарт ни се иска да постигнем втората цел. Да станем център на иновативно развитие, да станем държава с защитена природа и всъщност в учебника по бъдеща история, нека да говорим малко и за него, който съм донесла тук в рамките на 7 урока. Ето, заповядайте, можете да го видите, дано да можем и да го покажем. В рамките на 7 урока ние представяме смели реформи, които могат да бъдат направени. Всъщност ние разказваме как България би изглеждала през следващите 10, 20, 30 години, ако днес се направят необходимите реформи. Първо да ви попитам, учебник от кого
и за кого? Кой се предполага да се учи от този учебник? Това е една своеобразна метафора, защото по същество така, този документ, учебника, представлява една утопия за развитие на България. Как бихме изглеждали, какъв е добрия сценарий за държавата ни. Но всъщност ние всички сме ученици от гледна точка на бъдещето и времето е такова трансформационно, че никой няма цялата истина. Всъщност затова и ние създадохме коалиция, затова ние избрахме най-провидялите по отношение на това какъв ще бъде този бъдещ свят, за да подготвим една експертна, дългосрочна хипотеза, каквато между другото е идеята на Европа да се отключат тези възможности за устойчиво дългосрочно развитие. И може би да спомена няколко от идеите, които сме заложили в плана, тези ключове за към бъдещето. Това, което ние предлагаме по отношение на подкрепа на иновативната индустрия, е да се създаде специален инструмент и финансов включително за подкрепа на най-виталните и невидими от гледна точка на макрокартината, поне в България, икономическа герой на икономическия терен, а именно стартиращите компании. Те са абсолютно представени в... Каква е дефиницията за стартиращи компании? В българската, като юридическо битие, понятие за стартираща компания няма, но навсякъде по света, поне в развитите държави, такова има. Стартираща компания е компания, която създава иновативен продукт с приносно трансформационно въздействие и която има потенциал да развие международни пазари. Каква е статистиката в България? Ние правим в продължение на 5 години вече изследване на годишна база по отношение на стартиращите компании. Над 60% от българските стартъпи развиват технологии, които са принос в световното развитие. Повече от половината от тях твърдят, че създават социален продукт, т.е. те адресират значимите предизвикателства пред света, климатични промени, нови храни, възможности да се работи с блокчейн технологии, криптотехнологии и прочее, да не влизаме в тази експертна линия. За сметка на това, едва 16% от българската икономика в момента има експортен потенциал. Колко от тях изнасят е друг въпрос. Тоест, дори само от това сравнение следва, че има смисъл ние да подкрепим тези, които са малки стартиращи в момента и да им осигурим среда, те да пораснат от България като структуроопределящи компании за икономиката ни утре. Когато започна пандемията, Макрон и неговото правителство заделиха бюджет от 7 милиарда евро в първия месец от пандемията, за да осигурят ресурс, с който именно стартъпите, иновативните компании, както и учени, които правят експериментални разработки, да не престанат да работят. Така че това е една от линиите. Ние също така, съвсем така набързо минавам, предлагаме тези индустриални зони, които в момента са асфалта и в плана. Индустриалните зони, заедно с иновативните хъбове, да създават в цялата страна иновационна инфраструктура, която ще позволи както настоящите предприятия да се подготвят и да минат на по-иновативни релси на работа, така и да има среда за инкубиране на именно тази нова икономика. Предлагаме също така да се осигури среда за създаване на енергийни кооперативи, т.е. гражданите да могат да сложат панели в блока си, заедно да ги оперират и да участват в обмена в енергийната система, което ще позволи да се осигурят възможности за те в аванс по-големи инвестиции, които трябва да направят хората, да се възвръщат и да осигурим енергийна ефективност. Имаме също така предложение по отношение на защита на екологичните зони.
Дани, само с това ще завърша. Каня всеки, който има интерес на futurehistory.bg да се запознае с учебника. Сериозен поглед, наистина, 30 години напред. Какво обаче, ако се върнем в днешно време и погледнем политическата обстановка в страната, какво според вас трябва да се случи? Работещо правителство на всяка цена или предсрочни парламентарни избори? Аз лично мисля, че е добре България да има работещо правителство сега. И се надявам, че политическите партии, които са в парламента, ще намерят формула, за да бъде съставено такова. Има включително и във връзка с тези приоритети на Европа, но също така с адресиране устойчиво на ефектите от пандемията, на здравната ситуация и, разбира се, подкрепата на икономическото възстановяване на страната, не на последно място, на това хората в България да не живеят в този страх от липса на перспектива, от така краткосрочност. Надявам се това да се случи. Сега, ако това не стане, разбира се, има механизми, с които сравнително бързо да се създаде временен кабинет, но това е по-неблагоприятния вариант от моя перспектива. Ако имаме наистина такова работещо правителство, според вас какви качества трябва да притежава премиера? Сега в момента виждаме наистина час по час промени, консултации, отхвърляния на идеи. Коя трябва да бъде тази обединяваща, какви качества трябва да притежава такава обединяваща персона? За мен в България има спешна нужда от експертност и от хора, които имат знанието в различните области, така че да могат бързо, прагматично, в полза на хората да направят необходимите реформи и да възстановят управленски системи, които са тежко дисбалансирани. Има също така нужда от почтенност и от работа в служба на хората. Това е изключително необходимо. В момента в България има доста видими вече така, защита на олигархични интереси, на конкретни кръгове, които имат представителство на различни нива. Трябва да се възстанови този баланс от хора, които са отговорни към бъдещето на държавата. И аз много се надявам, че такъв отбор ще бъде разпознат, намерен и той ще заработи отговорно, ще служайки на българите. Експертно правителство, да разбирам, че подкрепяте тази идея, която има такъв народ също споделят. Или редовно правителство с експерти в него. И сега към най-ключовата тема и вашия статус от последните минути в социалните мрежи. Появиха се информации за ваше предложение с Има такъв народ за вие да бъдете премиер на тяхно предложение за кабинет. Да, и аз видях в медиите в последните дни, много сериозно се разпространи и се завъртя името ми като възможен премиер кандидат. В случай, че правителството, че президента даде мандат на Има такъв народ, с мен не е разговаряно и аз мисля, че разпространението на спекулативни твърдения в тъкмо този политически момент за България не ползва така благоприятното решаване на тази ситуация. Така че радвам се, че имам възможност и от ефира на вашата телевизия да го заявя още веднъж. Ние също се радваме, че имате възможността, нали, да заявите вашето становище. Като цяло, замислили ли сте се дали може да имате бъдеще в политиката? Ами, към днешен момент аз съм се концентрирала върху две неща. Едното, по което ме поканихте, е наистина с експертизата си, с авторитета, който имам, с общността, с която работим, ние да подкрепим възможността България да получи една по-сериозна програма. Аз работя на много нива в полза на развитието на страната ни. Знаете, че се
посветих на тази кауза. В рамките на MoveBG ние създаваме среда за това новаторите в различни области, дигитални предприемачи, зелени активисти, експериментални артисти, смелите хора, тези, които репликират конструктивно, градивно статуквото, да имат среда за среща и да могат заедно да създават свои проекти и да подкрепят. Ние ги наричаме changemakers, trendsetters, хората, които наистина проправят пътя на бъдещето в България. Така че тази мисия сама по себе си е много, много отговорна и много удовлетворителна за мен. Надявам се да можем да достигнем, защото това е целта, да достигнем такова количество хора, свързани в България, че така че този процес да стане необратим, да стигнем повратната точка, да tipping point. Tipping point, има такава книга. Коалиция за зелен рестарт, да ни кажете на финала, вашата мисия, коалиция в днешно време, днешните дни звучи почти утопично, но вие сте в неполитическа обстановка, да ни разкажете, да ни представите накратко екипа и вашата мисия. Коалиция за зелен рестарт, както казах по-рано, събира организации, които работят в подкрепа на иновативния бизнес, с стартиращи организации и заедно с това са природозащитниците, освен MoveBG, WWF, Greenpeace, и също така Институт за кръгова икономика с техните общности, които са големи, събрахме така енергия и интелект за това да работим заедно именно в посока на това да се лансират идеите на зелено иновативно развитие, но също така и от гледна точка на осигуряване на възможности чрез иновации да се защитава природата. И подчертавам този обмен, защото времето е за интердисциплинарни решения. Вече няма такива чисти. И това е в крайна сметка мотивацията ни. Ние ще продължим да работим и след като свърши работата, надявам се, с благоприятно доразвитие на плана, в посока на това тази общност от хора, които мислят в полза на перспектива и в посока зелено бъдеще. Саша Безуханова, основател на move.bg и Коалиция за зелен рестарт.